Добър ден, аз съм водещът на канала Финанси БГ и това са финансовите новини за днес, 15 март 2026 година. Днес ще ви разкажем за няколко интересни новини от различни области. Първата новина е свързана с спорта и по-специално с футбола. Легендарният играч Гилермо Очоа преследва исторически подвиг, като се стреми да стане първият мексикански вратар, който участва в 6 световни първенства по футбол. Той е на 40 години и е смятан за сериозен кандидат за място в състава на Мексико за предстоящото световно първенство. В следващата новина ще ви разкажем за състоянието на българското правосъдие. Съдия Владислава Цариградска от окръжния съд в Плевен сравни състоянието на българското правосъдие с италианската мафия. Според нея, ситуацията в съдебната система в България е дори по-тежка в сравнение с италианската мафия и единственото различно са по-малкото убийства. Следващата новина е свързана с спорта и по-специално с художествената гимнастика. Русия и Беларус готвят звездно завръщане в художествената гимнастика, като пристигат с пълни състави на Европейското първенство във Варна. Надпреварата ще се проведе между 27 и 31 май и ще събере 272 гимнастички от 41 държави. Друга новина е свързана с геополитиката и сигурността в региона. Иран извърши ответни удари срещу САЩ и Израел, като изненада американските военни бази в целия регион. Революционната гвардия на Ислямската революция проведе военноморско учение в Ормузския проток, като заяви, че е готова да затвори този ключов морски път. И накрая ще ви припомним, че остават 88 дни до старта на световното първенство по футбол в Северна Америка. Мексико е една от трите държави домакини на турнира и ще приеме откриващия матч срещу Южна Африка на 11 юни. Обобщавайки новините за днес, можем да кажем, че имаме интересни развития в различни области – спорт, право, гимнастика и геополитика. Ако ви хареса видеото, абонирайте се за канала ни Финанси БГ, за да сте в течение с най-новите финансови и бизнес новини.